Светената вълна, за да бъдете кръстен, това е на 12 юли вече, е донесена от един безумен, безумен наречен с удоволствие български пилот, който лети от река Йордан и се връща и е донесена за кръщението. Нашият Варненско-Преславския владика, дядо Симеон, извършва спешно действие. Легендарният патриарх на българската войска, Данаил Николай, е ваш тръзък. Ами това достатъчно да е, за да се живеете като Симеон. Може би. Ето мога. Ако съм си да се знава, ако е било така прикъстатично и вярно като Симеон Чумър, от 6 годишна възраст нататък, това вече е прикъсна. Но ще отворя една скоба, защото винаги анекдотите са любопитни във връзка с генерал Николаев. Действително беше кръстник и допълнен много добре по възрасти. Като премиер бихме в Пловдив, в случай на 22 септември. И на зарядка споменават героите и стигат до изчекивака да поручи нещо подобно, да не има Николай. Аз стоих до президента Първанов и му почушнах така, като си президент. Искали да знаете колко ви е стар премиера. Той така в момент остана малко чуден въпроса. Викам, да не има Николай, пише моя кръстна. И той ме погледа и каза, не думайте, да пристори, какво се стори вече толкова далеч. Ама го забравя, да. Нека да дадем думата сега на известния, много известния български актьор и наш приятел Любен Чуталов, който за прощението... Благодаря. Нахално от моя страна да чета неща, писани от един човек, който 1973 година с баща ми поправихме един стар Москвич, защото се пусна слух, че него вече ще дойде на изложението в Пловдив, на ловното изложение, с надеждата да отидем да го видим. Но, уви, това не става. Но ще ми позволите, ваше мисъл и вие, просто да прочета част от тази великолепна книга. Роден съм на 16 юни 1937 година, годината, през която баща ми се опитал да възстанови Конституцията. При съобщението на моето раждане страната ликува. Народният ентузиазъм надминава всичко това, което семейството е можело да си представи. Баща ми усеща, че това няма да трае дълго. Монархът изисква от народа си невъзможното, а от мен, моят народ, изисква невъзможното, отбелязал той с известно мълчение. Не отказал да се подаде и използвал празенствата, за да остане при своите и най-вече при майка. Сестра ми е 4 години по-голяма от мен и за раждането й кралица Елена Италианска предприела пътуване до София. За мен на това Мария Елизия си спомня много добре мига, в който съобщили за моето раждане. Яхме на полето си, тя била очарована, че си има братче, тъй като се чувствала доста самотна. Появил съм се 7 години след сватбата на родителите ми. Бъдещето на династията било под въпрос. Започнали да се разнасят гармежи от оледята на батарея, разположена в подножието на Витоша. Множеството стояло на очевидно 21-я изстрел. Броя на салютите, обявяващи раждането на момиче. Офицерът умело направил пауза от няколко секунди, после е продължил до 101-я, с което се известявало раждането на престолонаследника.